109 ученици от област Велико Търново се включиха в инициативата на Регионалната инспекция по околната среда и водите «Природата в моите очи». С най-много проекти се представя училище Иван Вазов в Горна Оряховица, след него се нарежда средно училище Емилиан Станев в Велико Търново. Инициативата «Природата в моите очи» организирахме във връзка с отбелязване на няколко природозащитни дати през месец май и през юни. 5 юни е Световния ден на околната среда, и тъй като всички тези природозащитни дати бяха с тема биологично разнообразие, ето защо и нашата инициатива «Природата в моите очи» беше посветена на природата и на биологичното разнообразие. Дадохме свобода на учениците да представят каквито произведения могат да сътворят. Могат да напишат разкази, стихотворения, могат да представят постери, рисунки или други материали на приложното изкуство. Ето защо получихме и такива разнообразни творби. Получихме стихотворения, разкази, рисунки, апликации от най-малките, макети, колажи и луга, електронни постери, творби с семена, както и други предмети, по-специфични на приложното изкуство. Впечатляващите проекти на участниците са събрани в изложба в екоинспекцията, която започва с творбата на Мартина Караджова. Природата през детските очи. Целта ми беше да изразя детския мироглед за чистотата и невинността към природата, към цветята, към всичко, което децата виждат по един много чист начин. Отнеми около 3 месеца, изработено е от маниста и паети. Има и камъни. Да, и разни други, неща. Да. Какво пресъздава тя? Ами, идеята ми беше да кръстих райска огнена птица, тъй като фениксът е символ на прераждането. И ако всички се вземем в ръце и усетим как влияем на природата на време, можем да поправим всички грешки, които сме направили. И в конкурса участвам с 3 творби, които представят различни видове птици и пейзаж, изпълнен с акрилни бои на платно. Природата като цяло е моят основен мотив и най-голям вдъхновение, тъй като разнообразието, което ни предлага, различни видове растения, животни, пейзажи, които ни оставят без думи, ни заслужават клиширани реплики, за да бъде описана, а някакъв различен подход към нея. Моят такъв неклиширан подход е чрез изкуството и основният мотив в него е природата. Обожавам да се вдъхновявам. Ти вдъхновява за... Абсолютно да, обожавам да се вдъхновявам от природата и по-късно да пресъздавам видяното на белия лист. Темата е като цяло опазването на пчелите и на природата. И това, че земята до някаква степен се държи на пчелите, е смисъл такъв. Да, зависи от пчелите. Те са голяма и важна част от природата и от природното равновесие, и ти да. Си решила да помогнеш по тази тема, да създадете как да ги спасим. Да, да съчетаваме. А интересуваш ли се като цяло от тази тема? Ами да, ние като цяло и не само за пчелите, и за опазването, и за всички тези неща. И съм правила и други подобни проекти. Не са били за такива публични показвания, но примерно задачи в училище, когато сме имали някакви презентации, и съм се интересувала от това нещо и съм питала хора, нали, какво мислят по въпроса и такива неща. С уникална техника с конци пресъздава живота на цветята Радослава. С каква техника е направен твоя проект и защо се спираш на нея? Ами това е стринг арт, направен с пирони и конци. Спрях се на него, защото аз още от малко обичам да правя неща с ръцете си. И сега вместо рисунка реших да направя с нещо, което да е предметно и да смеся и ученото през тази учебна година. Как да направим по-зелени жилищните комплекси, разказва Никол. Нова практика, която е изцяло насочена към опазването на природните ресурси. От една страна, чрез използването на екологично чисти и нетоксични за околната среда материали. И от другата страна, като се пренесе
природата в самите жилищни комплекси. Друга участничка участва с цял екоград. Проектът се казва Еколандия. Изцяло е от подръчни материали най-вече. Водни бои, темперни бои, дърво, хартия и да, главно от това. Добре, и какво пресъздава? Тук виждам доста неща. Има и панели за електрическа енергия, ветрогенератори, море, автомобили, мостове. Проектът съчетава изцяло идеята за опазването на околната среда и възпроизвеждането на енергия от естествените източници, като въздуха, водата и слънцето, защото това са благата на Земята и не бива да бъдат пренебрегвани и да ги приемаме за дадено, защото ако както ние се отнасяме с природата, така и тя ще се отнесе с нас. Интересен проект представя Стефан Петров. Идеята на екоучилището е да възпитава полезните навици за опазването на природата и за живеенето без да вредим на нея. Като цели още от малки децата да бъдат научавани на всичко, което трябва да знаят за природата. На самото училище има панели, система за разделно събиране, класна стая на открито и е изцяло природосъобразно.